конференция по проблемите на безопасността на храните и на ХАСИП, международна конференция, която бе посетена от над 260 човека. Бяхме издали едно ръководство, което за въвеждане на ХАСИП специално в хотели и ресторанти, които предполагам, че большинството от вас са получили като наши членове. В последствие май месец организирахме делегацията. Така се случи, че тя протече доста добре, беше ни обърнато много така добро внимание и бяхме много така топло приети от нашите колеги и в трите щата, където бяхме, включително и от Американската хотелиерска асоциация, която е шапка на всички щатски хотелски асоциации. И тъй като хората останаха доста доволни, американците също така в общи си доста така ни харесаха, тъй като се получиха много интересни делови разговори с тях и обмяна на различни мнения. Вече сме организирали през месец февруари, между 12 февруари и 24 февруари, втора делегация в САЩ, която ще посети този път Западните щати, т.е. заедно с 12-дневно посещение, което ще бъде подобно на първото, като ще имаме този път обаче много повече срещи, различни срещи, освен с самите председатели и ръководство на щатските хотелски асоциации. Ще бъдем приети в такива огромни хотелски комплекси като Беладжио. Освен, че ще бъдем приети в тези хотелски комплекси, ние ще имаме многобройни срещи с техните оперативни менеджери. Така че ще направим посещение, ще имаме срещи с менеджерите на Беладжио, на Франциско, с борда на директорите на международното летище в Сан Франциско, с тяхното бюро по конгресен туризъм, така нареченото Сан Франциско Convention and Visitors бюро. В Хавай с Хавайската щатска асоциация ще имаме срещи с представители на кметството, които отговарят за туристическата индустрия в Хавай, с тяхното Convention and Visitors бюро, с тяхното бюро по конгресен туризъм, ще посетим хотели като Hilton Hawaiian Village на Уайкики, Халекуани и други световно известни хотелски комплекси, така че сега е момента да обява това, че вече е организирано, като дати имаме конкретни срещи с часове насрочени и следващата седмица ще публикуваме, разбира се, поканата към всички вас и към всички наши колеги в цялата страна. На Австрия, на Унгария също така, от Румънското министерство на туризма, всъщност водещи лектори бяха представители от Световната организация по туризъм. По отношение на категоризацията на обектите няма единна система нито в рамките на Европейския съюз, нито извън Европейския съюз на Европа или на света. Просто всяка държава самостоятелно регулира както регистрацията, да кажем, на туроператори и туристически агенти, така и категоризирането на туристическата база. Няма да има обща европейска рамка на този етап, в която трябва да влизаме. И в тази връзка нашето законодателство вече е синхронизирано с европейското. Ние трябваше да въведем директива 9314 относно туристическите пътувания с обща цена. Тя беше въведена през 2002 година, когато беше приет изцяло новия закон за туризма, така че в това отношение законодателството ни е изцяло синхронизирано. Искам да попитам, не се ли притеснява Държавната агенция по туризъм, че свеждането на 3 звезди и по-малко ще доведе до снижаване на качеството на категоризация и това ще доведе и до една уравниловка, която не е много приятна за хотелиерите в даден град. И вторият ми въпрос е към господин Иванов. От 1 януари влизаме в Европейския съюз. Всички ние се готвим много успешно. И както вие казахте, това са много средства за въвеждане на ХАСИП и ИСО. Как ще защитите вие хотелите и ресторантите, които
не са въвели тази система и не са похарчили своите пари за въвеждането. Благодаря ви за въпроса. Бих могла да кажа, че тъй като по-настоящем категоризиращите органи и въобще системата за категоризация се регулира основния нормативен акт, който касае отрасъла, именно това е Закона за туризма. В случай, че ще се прави подобно преразпределение на правомощията по категоризация между двата категоризиращи органа към момента, а именно председателя на Държавната агенция по туризъм и кметовете на общините. За целта трябва да се направи съответното изменение и допълнение в Закона за туризма, където се визират правомощията на съответните органи. Към настоящия момент Държавната агенция по туризъм все още събира предложения от туристически сдружения, конкретни предложения за изменение в действащия закон и конкретно в наредбата за категоризиране на средствата за подслон, местата за настаняване и заведенията за хранене и развлечения, където са посочени всички минимални изисквания към обектите. Действително, една от идеите и едно от предложенията, които към настоящия момент са постъпили, е да се разширят правомощите на кметовете на общините по отношение на категоризацията. За уравниловка не бих могла да мисля, че някой ресторант, бидейки той част от хотел, да предприеме каквито и да било мероприятия във връзка с ХАСЕ. Във вашия отговор, успокоението, което аз хванах, може би госпожата да го е схванала по друг начин, беше: ами, аз съм ясен, очаквайте да ви затворят ресторанта. Просто такова е схващането. Сега, аз искам да кажа следното. В края на миналата година, т.е. от края на миналата година и през цялата тази година, даже и до момента, беше направено едно проучване по инициатива на банката. Съответно беше демонстрирано и някакво притеснение от браншовите организации. Проучването беше, всъщност то не беше проучване, бяха поредица от срещи, осъществени с представители, по-скоро ръководствата на браншовите организации, каквато мога да възприема вашата, примерно, Национален хотелиерски мениджмънт клуб. На всичките тези срещи беше демонстрирано това притеснение относно невъзможността за покриване на различни изисквания за стандартизация, които всъщност представляват прекрачването на прага към Европейския съюз. На базата на този разговор беше разработена специална програма за финансиране на частни предприемачи, бидейки те членове, т.е. частни предприемачи, членове на браншови организации. Става въпрос за специализиран кредитен продукт, в който се интегрира не само подхода на банката за анализ и оценка на някакъв кредитен риск и като цяло кредитоспособността, ами в този процес се интегрира и специализацията на специализирани фирми за проучване и категоризация на съответните бизнес процеси. И в момента имаме изключен един договор за партньорство с една компания. Не знам дали е редно да казвам коя е компанията, но ако някой прояви интерес, разбира се, можем да отворим този продукт. Тази компания е в състояние и е възприела възможността да направи един предварителен асесмент на финансовото състояние и изобщо на състоянието на съответния бизнес и да го рейтингова. Като всъщност това е особеното. Този рейтинг, изготвен от тази компания, се възприема от банката и се явява до известна степен коректив на нейния рейтинг за оценка. Така че, ако, връщайки се пак на вашето изложение, аз хванах и това, че ако към 1 януари някой е предприел нещо, т.е. най-малкото, което е сключил договор с консултантска компания, а защо да не е и договор с банка за финансиране при условията на един такъв интегриран процес, който включва и участието на консултантската компания. Така че ще си позволя като продължение на вашия отговор да кажа защо не към 1 януари някой да има договор за финансиране при условията на един такъв интегриран процес. В края на краищата това не е нещо
не искам, аз си позволявам така да отделя повече внимание на този продукт. Това не е нещо просто. Да се интегрира в системата за анализ и оценка на кредитния рейтинг на една банка, една външна система, изготвена от специализирана компания, външна и изобщо чужда на финансовия бранш, е много труден процес, особено когато става въпрос за интегриране на интереси при собственик чуждестранна компания. Така че този продукт е нещо много добро и ако на 1 януари някой има договор, както вие успокоявате, че няма да му бъде затворен ресторанта, аз лично обявявам инициативата като отворена и не знам дали ще прозвучи и като спасителна, защото тревогата на госпожата аз се усетих. Благодаря. Добре, благодаря и аз за изказванията. Нека все пак да продължаваме напред, тъй като времето ни притиска. Благодаря на госпожа Радостина Иванова за нейното участие. Разбира се, после по време на почивките или по време на коктейл всички ще имате възможност, кой каквито въпроси има, разбира се, да зададете. А сега имам удоволствието да дам думата на доктор Красен Станчев, който е изпълнителен директор на Института за пазарна икономика, който ще говори по така наречената тема държава и гостоприемство и просто ще даде един така според нас интересен поглед, който е извън, поглед, който е на човек, който е извън нашия отрасъл към него. Сменяме местата. Добър ден, аз се казвам Красен Станчев. Моето отношение към вашето събиране е доста странично. Това, което съм правил във вашата област е първи анализ на конкурентността на българския туризъм 1998, след това 2000 година актуализация на това нещо и анализ на съответните законодателства, като започна от закона за туризма 1998 година и се свърши с последните промени в закона, които бяха споменати и които са част от проблемите, които днеска се обсъждат. Файла се казва State and Hospitality. Аз дълго време се чудих как точно да си озаглавя презентацията. По едно време исках да озаглавя държава и гостоприемство от гледна точка на пешеходеца, защото искам да говоря от гледна точка на здравия смисъл. Но тогава, когато започнах да пиша, се оказа, че всъщност аз ползвам двама известни икономисти, Нобел лауреати, които се занимавали с теория на обществени избори и формиране на фирми. Роналд Коулс и Джеймс Бюкенън. Не се появява. Добре. И затова реших, че може би по-добре да се говори от гледна точка на икономиста. Защо? Значи това, което ние в момента обсъждаме, това са проблеми на бизнеса, които не проистичат от самия бизнес, или поне аз не виждам къде проистичат от самия бизнес, а проистичат от някаква промяна в някакви регламенти. Затова аз ще се опитам да говоря така речените хлъзгави въпроси на регулирането от икономическа гледна точка. Дайте насам да си го управлявам. Значи, по традиция, отрасли, където се предлагат разни държавни услуги, това е ново развитие, това е от края на 19 век. Голяма част от тези неща се държа по-късно, но това са секторите образование, обществен транспорт, комуникации, електричество, газ, пожарната служба по известни причини се смята за държавна, полицията също, водоснабдяването, управлението на отпадъците и така нататък. Тези неща сме ги отбелязали с звездички, защото по всички исторически изследвания няма
нито един от тези отрасли, които да не може да има частно предлагане на така наречените обществени услуги. Въвеждането на нов отрасъл винаги би трябвало да бъде разглеждано обосноваността на това въвеждане в областта на държавните услуги на новия отрасъл, независимо дали това е туризъм или нещо друго. По този въпрос има две интересни книги. Това е на един известен икономист, той беше номиниран за Нобелова награда. Той е икономист в областта на транспорт и публичните услуги, Габриел Рот. Едната му книга е за комуникации и транспорт от тази година, другата му книга е от 1999 година, частно предлагане на обществени услуги. Това е анализ на цялата история на конкуренция между държавата и частното предлагане, включително частното предлагане на регламенти, включително частното предлагане на услуги по сигурността, независимо дали става дума за фирми на охранителни или става дума за частни полиции. Има няколко неправилни, но типични основания за въвеждането на държавно регулиране. Най-очевидното е, ако има някаква държавна собственост, естествено е държавата да се опита да регулира начина, по който тази собственост се управлява, до толкова доколкото в една нормална представителна демокрация за гражданите, обществото и фирмите, всичко, което не е изрично забранено, е разрешено, но за че покрива изискванията. В момента с представителите, които са, да кажем, на Българска туристическа камера, на Българска хотелиерска и ресторантьорска асоциация, участват със съвещателен глас. Въпросът за прехвърлянето изцяло на тези дейности към сдруженията е отворен, така че възможно е да се направи такова нещо. Казах ви, в различните държави практиката е различна. Има държави, където въобще няма категоризация. Такива са Швеция, такива са Швеция със сигурност, Мали, не съм сигурна в момента. В други държави има категоризация, но тя е доброволна. В други е задължителна и се прави от държавата. В други страни е задължителна, прави се от местните власти. Има държави, където е доброволна и се прави от професионалните сдружения. В държавите, където те са силни и където са обезгледки. Така че е въпрос на решение. така нареченото презастрояване. Аз не съм сигурен, че има презастрояване. Тоест няма критерии, по който може да се обсъди. Второ, така нареченото управление на природни ресурси е следствие отново на стечението на някакви обстоятелства и някакви регламенти. Това, което е факт след 1991 година и приемането на тази форма на член 18 от Конституцията е, че концесиите в крайна края се раздават на централно равнище. Тоест имате едно далечно равнище, което управлява някакъв ресурс, който винаги се ползва местно. Това, че проекто закона ще въведе някакви правила, как това става на централно равнище, не означава, че се решат проблемите на управлението на ресурсите. И дори го смятам за неправилно, толкова доколкото единственият начин да има някакъв ред в тези неща е примерно общините, местните избиратели да решават какви са плановете за застрояване и какво би било според тези планове прекомерно строителство. Съответно да си определят и концесиите и така нататък, таксите за концесии, цената за строителство и разни други такива неща. Третото нещо, което се случва в тази област е, че има доста неясна защита на правата на частна собственост. Значи, трима артисти, които опъват палатка пред Министерски съвет, се оказват по-важни, отколкото да речем хората, които имат земя в Иракли. Просто да не може да се допуска. Това е против всички закони на страната и против Конституцията. А това, че да речем някакъв министър има някакви желания да прави някакви неща там и съответно издава заповеди и разни други такива неща, това е съвсем друг казус. Отидете в Кан и вижте докъде, значи, как е застроено там.
Едно време Кан е било едно село, каквото е горе-долу Мученичка Драга, по Опатия, в Хърватска. Сега, 20 км нагоре няма празно място на какъвто и да е хълм. От Кан. Да, и когато един черноморски или планински курорт. Да, другите не ви чуват, ние ви чуваме. Ставаше въпрос, че един плаж или една планина в зимен курорт има някакъв поемен капацитет. Не може безкрайно да се седи, защото човек, който ще дойде в този хотел, той няма да дойде заради хотел, ще дойде заради или пистата, или разходки и така нататък. Това ми беше идеята, защото според мен, така да се до сега не е имал стратегии, държавата според мен не регулира това нещо, доколко ние ще можем да развиваме туризъм, свързан с предоставянето на продукт, който включва използването на тези ресурси. Това ми беше мисълта, че не знам доколко това е ангажимент по туризъм вече, да се обвържи с някакви такива грижи за развитие на устойчив туризъм, така да се каже, както би трябвало да се развива туризма. Това ми е притеснението на мен, че в един момент построяваме ни хотели, които ще останат празни. Да. И бизнесът, който е заинтересован от развитието на този отрасъл, и той трябва да има участие в това, но до голяма степен държавата все още е в ролята си. Възможно, но това не е свързано с категоризацията на пистите. Аз карам 48 години ски. Другия проблем, да. Карам 48 години ски и тях си инстинктивно се интересуваме какво става, да. Не само в България, в други страни. И ми се струва, че това всичкото не зависи от категоризацията на пистите. Това зависи от местното законодателство и не зависи от това дали пистите са държавни или частни или общински. В най-общия случай, в добрите страни с зимни курорти и с ски курорти, собствеността върху пистите е предимно на общинско и често на частно равнище. Така че аз не виждам какви са основанията отново да има някакъв национален регламент, какъвто се опита да въведе министър Василев 98 година. Но ето, продължава да се строи на плажните, в Пяска, да речем. Хотел, в който работи, се намира на първа линия на плажа и сега има разрешение в Пясък да започне строителство на хотел. За мен това не е нормално. Защо да дадем такова разрешение и продължават такива неща. Има един-два построени вече, но мисля, че нещата се обадяват до някаква степен, защо продължават това нещо. Според мен това е напълно нормално, защото има прекъсване между хората, които управляват ресурса, са на място, където този ресурс съществува, и хората, които по закон би трябвало да управляват ресурса в София. Така че прекъсва се връзката за наблюдение, кой какво прави. Просто става много по-трудно. Докато, да речем, на местния кмет може да му спретнете мечка, нали? Другото е да си изразите мнението един път на 4 години, т.е. контролът е много по-труден. Ами, ако може да започне все пак някакъв контрол. Да, ако има някакъв последен въпрос към доктор Красен Станчев, тъй като така времето напредва. Дори аз искам да му благодаря за участието, за интересното изказване. И сега имам удоволствието да дам думата на господин Владимир Димитров, който е съветник на господин Станислав Новаков, изпълнителен директор на Хотели Мениджмънт Холдинг АД, който ще говори на тема бизнеса за предизвикателствата пред българския туризъм на прага на членството на България в Европейския съюз. Благодаря, господин Иванов. Ще кажа няколко думи за себе си. До април месец тази година, т.е. последните 4 години, бях съветник по туризъм към посолството на Република България в Москва, основател и ръководител на Национален туристически офис там.
май месец съм съветник до господин Новаков в Хотели Менеджмент Холдинг, акционерно дружество. Темата, която и въпросите, които се зададоха до момента, са доста актуални. В голяма степен и в резюме представяха доклада. Така че аз ще се опитам да обобщя нещата, за да разберем наистина какви са предизвикателствата към бранша след 1 януари 2007 година. Безспорно, туризма е отрасъл, който и 2004 и 2005 година бе обявен за отрасъл в икономиката като номер 1. Първоначално за последните 25 години, след това за последните 20 години. Темповете на растеж от гледна точка на чуждестранни туристи, посетили България, варираха в порядъка на 10-12 до 15%. Последните 2 години, 2005 и 2006, 2006 се очертава аналогично на 2005 като статистически показатели. Растеж е от порядъка на 4-6%, при световен ръст в границите 3-5%. Световната организация по туризъм, където България членува, но за това ще говоря малко по-късно, регламентира ръст и дава прогнози в световен мащаб от порядъка на 4%, а за европейските пазари около 3%, 3,2%, което респективно наложи